Да, това е нещо, към което се стремим. Минимално инвазивен подход за изработването на ето тази индиректна пломба. Защо е индиректна? Защото взимаме отпечатък, не се налага да я правим в едно посещение, но зъботехникът може прецизно да направи, да види захапката на пациента и да се направи ето тази индиректна пломба, която всъщност ще замести поставянето на една коронка, ако се изпили зъб, или пък изграждането на зъб в едно посещение, което в едно посещение ще стане бързо, но ще ни изисква много повече усилия и не се знае дали тази пломба ще е ефективна. Едно от основните предимства на този тип изграждане на зъбите е, че не се налага изпиляването на зъба за цяла увивана коронка. Това е вид частична коронка, която запълва или по-скоро възстановява само там, където е имало кариес. Второто предимство е, че не си личи. Няма как да се проследи границата между вашият зъб и това, което видяхте в това видео. И третото нещо е, че няма как да изникне вторичен кариес или пък да ви задържа храна именно там, където е със съседните зъби. Но все пак има и редки случаи, в които не е добре да бъде направен този материал, защото ако ти си бруксист, т.е. човек, който стиска с зъби, особено вечер, това нещо със сигурност ще се спука, ще се счупи. Или пък ако няма достатъчно място, ако сте с много плътна захапка и този дефект не позволява изработването на такъв материал, тогава в такива случаи не го използваме и не го прилагаме. В това видео видяхте един алтернативен подход за изграждане и спасяване на зъба. Това, което може да направите, е да си запазите консултация, ако искате по този начин вашите зъби да бъдат вечни.